СП Петрич, госпожа Йорданка Танасова, добър вечер. Добър вечер. Благодаря на вас ви, и на зрителите да, на канала. Благодаря ви, че приехте поканата да участвате в местна медия. Вие и друг път сте участвали в тази телевизия. Повода да ви поканя е, че тази събота се очертава една тежка среща с вас и с тук, доколкото разбрах от мои източници, ще бъде гост Корнелия Нинова, лидера на БСП, Елена Йончева, водача на Европейската листа. Тежка среща се очертава тази събота. От колко часа? Първо искам да благодаря за възможността лично от ефира на вашата телевизия да поканя не само членовете и симпатизантите на БСП, а и всички жители на община Петрич. За които ми е безразлично Петрич. Надявам се. На честването на 100 годишнината на Петричката партийна организация, официалното събрание ще се проведе в събота, 4 май. От 18 часа в големия читалищен салон. Тази среща е отворена ли? Да. Не е само за членови симпатизанти. Нали, това казах. Да, каним всички жители на общината. Гости на това честване ще бъдат лидера на нашата партия за евроизборите, Елена Йончева, водача на листата, лидера на партията Корнелия Нинова. Ще има доста гости от областта, председателите на почти всички общински съвети в областта, заместник-председателя Владимир Москов, областния управител Валерий Сарандев. Ще е тежка среща. Тежка. И приятна, надявам се, защото много рядко на тази среща, да, на тази среща, предполагам, ще бъдат засегнати болните теми на не само на Петрич, и на страната. Преди всичко ще отбележим подобаващо празника, едновековния юбилей, защото много малко партии могат да се похвалят. Да не кажа само БСП, с така дълга история. И няма как, все пак сме в предизборна кампания. Виждаме, че вместо държавност получаваме система от гърмящи бушони. Няма как това да не се спомене. Апартамент гейт, вила гейт. А какво се случва? Подават оставки, апартаментите остават. Кражби в особено големи размери на европейски пари. Все пак сме... Това е шокиращото, че на фона на... Нали, вече се примирихме, че има корупция. Вече се примирихме, че корупцията е в огромни размери. Но още не можем да се примириме с факта, че всичко това се случва на милион и половина българи, които живеят на границата на бедността, както вчера се изрази Корнелия Нинова. Аз не мисля, че сме се примирили и може би сега е момента на 26 май наистина да покажем, че... Как си обяснявате факта, че последните проучвания показват, че БСП обръща мача и вече повежда? Ами вижте какво, когато вълната на недоволството наистина започне да расте, нищо не мога да я спре. Сега интригата е, че интригата вече БСП с по-голям резултат ли ще спечели мача или с по-малък? Надявам се, ще видим. Но истината е, че няма друга алтернатива, няма друга партия. Нито е ВМРО, нито е Атака, нито е все пак те са десната патерица на това управление. Така че мисля, че БСП наистина е единствената партия, която може да бъде алтернатива на това управление. Генералният въпрос е, аз съм сигурен, че такива въпроси ще ви бъдат зададени на въпросната среща, с какво БСП е по-различна и ще спре тези корупционни практики, които сега сме свидетели на последните години в управлението на тази страна. Ами вижте, последните 6 месеца БСП е на много срещи, представяща своята визия за България, визия за Европа. Всяка община направи своя визия, защото не забравяме, че след това отиваме и на местни избори. И ясно и категорично заявява да се бори с тази паралелна държава. Да, питам ви не за друго, защото ето сега това, което прави добро впечатление в общественото съзнание, че БСП се оглави и в големите така радетели за демокрация, за свобода на словото, за борба срещу статуквото са жени. В лицето на Елена Йончева, в лицето на Корнелия Нинова, в лицето тук на местна структура на БСП, Йорданка Атанасова, жените ли ще оправят тази страна? Най-мъжете са гола вода в тази страна. Много често цитирам Маргарет Тачер. Ако искате нещо да бъде казано, потърсете мъж. Ако искате нещо да бъде направено, потърсете жена. Ей, силни думи от госпожа Атанасова. Благодаря ви за това участие. Да припомним в събота, от колко часа? От 18 часа в големия читалищен салон. Заповядайте всички жители на община Петрич. Всички жители, не само членови симпатизанти на БСП, всички петричани, които милеят за този град. Да. Да поканим и телевизия, бац. Заповядайте.
Нали, открито? Да, разбира се. Добре, благодаря ви за това участие. Ние продължаваме нататъка. Уважаеми зрители, обещаното интервю с една от живите легенди в спорта в Петрич, Серафим Бързаков. И много интересно интервю. Вие преди няколко дни имахте възможността да видите част от това интервю по новините на телевизия БАС.